Здравейте хора, аз съм Георги Здравков и както видяхте, днес ще играем Critical Ups. Нека да видим какво ще направим в тази интересна игра. Тя подобна на CSGO, гледал съм само клиптата, но не съм я играл. Просто да потърся Sportable, но не можах да я намеря някъде. В Google Play не знам откъде CrisMG, например, я има. Но ще играем тая. Тя има също мултиплеер. Мисля, че ще ви хареса. Можем да направим предица на нея. Това няма да е клипкам да разгледаме. Просто и нещо да направя. Защото казах, че ще качвам през ден или всеки ден, разбира се. Не вчера, преди вчера качих. И да, така че днес е редно да кача клип. Вчера си правих да кача клип. Но не казвам на коя игра, но просто няма да кажа на коя игра. Ще има клип на нея. Просто всичко се провали. Да, така нека да започваме с Critical Ups. Така. Трябва да се го махна той, защото всеки клип е дразнещо. Да се показва той. Айде влизай, да ми даваш точки. Да. Така, логин. Така. Как да се таковаме? Как да се кръстим? Не, чакайте. Чакайте. X. Не. XX Здравков. Вот, някой ми не е заел името, хора. What the fuck? What the fuck? Как е взето ви? Какво име? Акепт. Окей. Значи така ще се казвам, защото някой не копира името, разбираш ли? Play сега. Custom Games. Така. Къде да влезнем? Маповете кои са? Моутовете. Добре, окей, на маповете. Ще влезнем в този имаме място. Така, Join Chrome. Окей. Сега чакаме да зареди и ще пусна клипа, когато зареди. Ох, майко, тази игра много яка. И така, хора, готови сме, тъкмо почваме. И тализинг, така. Чакаме. Колко време? Окей, почваме. Значи, това сме ние. И трябва да търсим хора, значи. Патки. Лад. Сериозно ли още тук ще бъгне игра? Контртерористите побеждават. What the fuck? Чакайте. What the fuck? Играта ми върви с много малко FPS и аз колко FPS? 20 FPS ми върви играта, хора. Горе вдясно можете да видите. Така. Този от моите. Някой ме би. Там. Не, там. Не, това е наш. Значи ние сме жълтите. Не разбирам от се, само тази игра ма кефи. Тъй, че може да има поредица на нея. Да, ще има най-вероятно. Няма да е трета яка. Окей, хора, значи ще има ето една поредица. Скоро като ми донесат новия компютър ще качвам на Майнкрафт такива клипчета. Смисъл.
Окей. Дай ми оръжието. Окей. Благодаря ти. О, това е снайпер. Това снайпер ли е? Това е снайпер. От човек, това снайпер ли е? Не. Убивай го. Аре бе, човек, мен ме убиха. Сега спектейтваме. Да видим то как се спа. Та игра наистина е много подобна на... Доста прилича на тази на CS. Само дето е 7-2 за тях. Айде, нашите се заминаха. Айде сега това път да ги видим. Трябва да гледаме на картата, между другото, къде са. Дай ми оръжието. Окей, аз има същото. 8-2 са тях. Там. Е, тук хора, тук е. Там се. Не, пак не му опиха, човек. Не, защо? What the fuck? Давай. Тук сме. Давай, убий го. Убий го, бе. Убий го. Дай. Майко, наши съм много слаби. И аз съм слаб. Айде, времето свършва. Побързо. Браво, птич. Браво. Дай, убий го. Бъде, не се внимавай. Его, е там. Yes, бе. Терористите победиха. Окей, т.е. ние сме терористите. Защо сме терористи, човек? Аз искам да сме към терористи. Но, окей, хора. Трета битка. Не, тръгвам към с групата по-добре, че. Не, мен ще му убият първи, нали? What the fuck? What? Кой ме уби? Окей, хора, явно този клип ще гледате как другите играят. Смисъл, да. Клипът става 9 минути вече. Мисля да изиграем още една игра и да спираме, защото някакво да гледате. Това е много добър. Давай, убий ги. Внимавай. Трябва да се презареди. Вземи оръжието, бе. Браво. Yes, бе. Бихме, бе, човек. Така. Окей. Сега... What the fuck? Кога ги водим? Супер водим ги, хора. И ние сме... Не, разменихме се. И ние вече сме сините, хора. What the fuck, пак мисля, че ме убиха. Там, убий го. Давай. Добивам го. Значи, я должен сега хората и ще бъдат.